Стартира кампанията «Аз събуждам България» в Южния парк в София. Първият етап на събитието се провежда в два поредни дни – събота и неделя. Днес тази събота, всъщност официалното начало започва с голямо събитие в Южния парк, с много лекции, уркшопи, изложители, концерти. И идеята това да е едно символично, такова силно начало на една голяма кампания, която цел е да направи 250 безплатни обучения в цялата страна, с цел да подобри неформалното образование, с цел да подобри стандарта на живот, да даде инструменти, с които хората да могат да си подобрят стандарта на живот. Особено в зоните извън така София, големите градове, където няма такъв достъп до неформално образование на високо ниво. Част от събитието е и инициативата да мотивираме 1 милион българи да тренират. В него се включиха много млади хора в опит да подобрят световния рекорд за масово правене на лицеви опори. Хората, които спортуват, са по-продуктивни, по-креативни, имат много по-висок тонус, в по-добро настроение са и мрънкат много по-малко, което ако успеем това да променим на българите, което май е така от характерните национални черти, за съжаление, това би било дори само това би било огромен успех. В опита за рекорд се включи и водещата на следобедния блог в канал 3 Кристияна Стефанова. Включих се в инициативата, защото става въпрос за спорт. Безкрайно клиширано звучи, всички знаем, че спорт е здраве, но за мен спорт е дисциплина и отговорност както към теб самия и собственото ти здраве, така и към близките ти. Защото когато сме здрави, ние живеем един по-хармоничен живот. Освен всичко, спорта ни помага да изглеждаме по-добре, да се чувстваме по-добре, да имаме самочувствие. Учи ни на много неща и това е една от причините, поради които аз толкова много държа да говорим за спорт и за здравословен начин на живот и във всеки следобед с Криси. Подробности за това как ще продължи инициативата «Аз събуждам България», кога и в кои градове на страната, очаквайте в понеделник сутрин в сутрешния блок на канал 3.